не препоръчваме гладуване и много нискокалорийни диети. Те са пробвани в миналото, понеже при тях се разпадат много и мускулите, и най-опасното и сърдечния мускул. Имало е пациенти, които умират от сърдечен проблем в резултат на гладуването или от тежки промени в електролитите в кръвта. Това, което днес се прави, като се определят горе-долу метаболитните нужди на основната обмяна на даден индивид, и от тази основна обмяна извадим 500 килокалории. Да дадем пример. Един мъж 100 кг, основната му обмяна очакваме да е около 2200-2300 килокалории, разбира се, ако не е спортист. И като извадим 500 килокалории, остават 1700-1800 килокалории на ден. Като отчитаме, че една бира, примерно, съдържа с алкохола 220 килокалории. Една голяма пица ще надмине 1000-1500 килокалории. Или с други думи, трябва да се контролира и вида на храната, тъй като има такива, които са много по-нискокалорийни, и количеството на храна.